Да. Дейви, какво правиш ти, бе, мамо? Играеш ли си? Пухи. Кажи пухи. Ей! Днеска слънчево. Дейви, гол. Да. Ти го натисна. Пухи. Дейви. Ей! Момче. Топло ли е днеска? Топло? Какво я гризеш тая крава? Кажи, отиваш. Чакай. Чакай. Я се усмихни на камерата. Усмивка. Усмивка. Дай ръчичка, мама, ще станеш. Айде. Баба. Почти стана, бе. Айде да станеш. Айде, дай ръчичка и ще станеш. Давай. Чакай. Окей. Чакай. Дай да те изправим. Готов? Ти почти станал. Вече почти ставаш. Къде ходи днеска? На разходка? Пухи. Я да те видим. Че си висок. Ай.